Нека ви покажа нашите супер мощни соларни прожектори, които предлагаме, които в момента са на хитови цени. Това представляват прожекторите. Отворили сме ви този от 3000 вата да ви го покажем. Идват си с отделен соларен панел и с отделен прожектор, с дълъг кабел, за да можете да си ги монтирате надалече едно от друго. Има автоматичен механизъм на работа, който можете да включите, когато се скрие слънцето, започват да светят автоматично, можете да увеличавате и да намаляте яркостта. Сега колегата ще ви покаже, така е с намалена, а така е с увеличена на макс. Светят над 12 часа и са напълно прахоустойчиви и водоустойчиви. Предлагаме ги в няколко различни мощности. Какво се случи? Това се развънва. То се стяга. Добре, продължаваме. Предлагаме ги в няколко различни мощности от 3000 вата, от 1000 вата и от 500 вата малки. Идват с крепежни елементи, с дистанционно, с стойка, с всичко, което ще ви е необходимо. Ако имате интерес и въпроси за соларните прожектори, ни ги оставете като коментар.